един древен мислител Диоген вървял по улиците на Александрия с един запален фенер и хората мислили го за малко луд и се подигравали с него. Го питат: Диогене, посред бял ден слънцето грее, пък ти с запален фенер вървиш по улицата. Той казва: би търся бе, търся нещо, търся. И какво търсиш? Човек търся, човек. Ами ние какво сме? Вие сте хора. И ние станахме хора. Няма ги човеците. Малцина останаха.